Така е Петър Иванов, Левски, София. Победител Гичмен Ставен, оценка. Те излизат в категория 40 кг. Силвия Попчева, Кодокан Пазарджик. Иляна Димитрова Ставен. Да имат готовност Мария Илкович, Сърбия. Ваня Маркова Ставен. Следваща среща. Панчев, Недио Ранчев, Стара Загора, Бишкаров, ЦСКА. Следваща среща на Датами 2, Димо Ставен, Станислав Василев, Шум. Димитрова Ставен. Да излизат Мария Илкович, Сърбия, Ванина Маркова Ставен. Да имат готовност категория 52 кг. Надежда Илиева, Левски елит, Миди Ахмед Ставен. Thank you.
Победител Иванов Левски София. Да излизат Панчев, Недьо Ранчев, Стара Загора, Бишкаров, ЦСКА. Да се готвят Рашков, Кодокан, Сосеров, Ставен. Победител Атанасов, Левски София.